Здравейте, отново снимаме клипове пак и ще опитаме. Бихме дракона вече много далече. Преди много го бихме с брат ми и сега се свързваме с моя брат Иван. И дано да ви харесва клипа. Ще и малко. Ами ако искате, абонирайте се. И така. И влизам в Иван. И го чакам. Няма го, значи трябва да се изключи. И да се включи. Не, дай в дух. Дай в твои. Защото аз трябва да се поставя в него. И здравейте, в моят сервер. И аз снимаме. Дано да ви харесва, напишите в коментарите. Само за чидове и така си. И като, ако искате да си я стигат, напишите Minecraft Pocket Chincha и там се получавате и там може да се появачи. И чакам. И после Никито ще ми помогне. Ще ви пусна едно тако сейте, да го видите какво. Тако. А съм тази вот. И трябва да убием. А то химчика го бия. Летя. И да вече аз къс. Чакай, я запази да убия. Ето е там. Аз ще стигна. Ли. Куча. И аз. Нека там пам късто. Я. И ще ви покажа как се прави портала. Вземате. Нямам пак да го убивам. Няма сам да покажа. И вземате го и чакайте. И те вземаме. Слагаме. Ти какво е? Ами за да може така. Ете. Само очите ми са променени. Тук. И тук. Слагаме тук. И тук. И тук ще не... И тук имах само една малък проблем. И то ето. Вау! И ето го портала. Да ни выйде в портал. Ти се прави портал. Ти си мисли от това са невидимост. И до него може пак да направим същ портал. И той същия портал ще бъде много як. И ще си поиграем малко. И точно аз не съм научил. И дали мога пак да снимам. Нямам клипове. Вау! Брат ми заболява. Нека нямам за невидимост. И сега мога и куп там. Къде за невидимост? Давай, пи. Как е? Ето. Я съм невидимост. Как е дедо? Гадно. Къде съм? Там е обикновен. Трапли мляко. Попрека да не скочи в портал. И ето ги порталите. Вики сега има. Аз къде съм? Ето ги другия. Ето.
Ето ги порталите. Киди ме за невидимост. То стана очичка. Станаха очички. И ще направя един последен за уста и дано да ви хареса клипа. Ще поиграем и още малко. И ще поиграем ми пак. Ники Мори. Пак, ама дали такова може да ви хареса клипа. Тя при едно конче. Същите приятели и така. И харесайте го. Абонирайте. И така си, дано да ви хареса. И сега пускам на Иван един кум. Вани, я чакай бе, бабе. И аз слагам ето един кон за Иван. И аз тук съм. Ту мама язди. И аз ще отида да го правя. Айде, Ваня. Какво са? И трябваше да му го оправя. Какво да кажа? Ники, ама И аз не знам Ники, какво да ама ви кажа. ставам скакав. И аз не знам какво да кажа. И завете хоясно. И не стана портал, защото има достатъчно портали за той. Ди. И дано да ви хареса клипа, спирам клипа и това дано да ви хареса. Снимам пак нов клип. Дано да ви хареса. Много здраво. Децата, гледайте. Дано да ви хареса клипа и бай-бай.